Здравейте, уважаеми телевизионни приятели! Песни за душата започна, а аз съм Миглена Хаджипенчева. Радвам се, че отново сме заедно в 30-те минути на предаването, за да можем заедно с участниците, които сме включили в предаването, да попеем и да помечтаем. Няма да е пресилено, ако кажа, че днешното издание ще се превърне в химн на градския жанр. Като израз на ценностите в живота, като символ на непреходната любов към песните от този жанр. И така, дами и господа, в добро настроение, нека да започнем, като сега ви предлагам първо да видите краткото видео на предстоящото днес. Недей, дете! С тази песен ще стартираме днес. Изпълнението е на групата за стари градски песни Средногорски славеи при Народно читалище Напредък, град Пирдоп. Веднага след това ще продължим с песента «Когато дойдеш в Аржентина» в изпълнение на Виолета Балканска от град Ловеч. Димитричка Малакчиева от Русе днес ще чуем с песните «Година обич» и «Иди си есен». За това издание на песни за душата подготвихме и две изпълнения на чаровните дами от вокална група за стари градски, популярни и шлагерни песни за България «Оренда», град Ето Поле. Ще слушаме «Море пиле, славе и пиле» и «Колко трябва на човека». Накрая «Червена роза» ще ви поднесе Радко Антонов от град Мездра. Ясно е вече кои ще бъдат песните, които ще слушаме в предаването днес, и е време да стартираме с първата, защото аз вече нямам търпение да ви зарадвам с първият видеоклип, който е един истински празник за очите, за слуха и за душата. Thank you.
беше нашият музикален поздрав от морето. Всички ние, които сме далеч от морския бряг, ще си мечтаем за него чак до следващото лято. Но да не се разсейваме, да се концентрираме върху музиката. Защото, повярвайте ми, тя може да ни даде всичко. Когато дойдеш ти при мен в Аржентина, ще те посрещна с усмивка на уста. И като ценен дар от моята родина, на теб сърце си ще подаря. Аз съм испанка, с буйна кръв, добре помни го. На теб сърце си дарявам аз. Целунеш ли ме, то знай, че когато дойдеш ти при мен в Аржентина, ще те посрещна с усмивка на уста. И като ценен дар от моята родина, на теб сърце си ще подаря. Аз съм испанка, с буйна кръв, добре помни го. На теб сърце си дарявам аз. Целунеш ли ме, то знай, че продължаваме напред, както се знаем и както си можем, по най-добрия начин, с най-хубавите песни. Останете с предаването Песни за душата и се насладете на мига. На 100%? Не, на 200%, ако може. Отиваш си, нали, защо реши така? Нима не те боли без мен да живееш? От утре започват дълги ти августни дни, а мен ще ме няма, ще плаче. Нашата обич голяма, спомни си ти моите топли целувки и сам реши в тази кратка минута колко е струвала годината обич, колко е нашето щастие.
ще плачеш за мене, ще плачеш, разбери. В на полунощи за мен ти ще си спомняш, спомни си ти нашата обич голяма, спомни си ти моите топли целувки и сам реши в тази кратка минута колко е струвала годината обич, колко е струвало нашето щастие.
Навлизаме във втората половина на днешната ни телевизионна среща, приятели. Смятам, че времето прекарано до тук беше ползотворно. И следващите минути ще бъдат ползотворни и приятни. Сега ви оставям в приятната компания на чаровните дами от вокална група Оренда, град Етрополе. Oh,
когато твоите очи той повежда, колко трябва на човека, да щастлив да е до века. Първи слънчеви лъчи, трябва да среща в зори, там поросна да бъде. Няма съмнение, че с песни за душата денят винаги е по-хубав. Сега, дами и господа, навлизаме в финалната част на днешната ни телевизионна среща и нашият екип ви поздравява с песента «Червена роза». Тя е индивидуално изпълнение на Радко Антонов от град Мездра. А от мен Миглена Хаджипенчева и екипа на предаването. Довиждане до следващата седмица! Thank you.
роза ще ти дам. Да ме погледнеш в очите, за да си спомня ози пан, който изгаряше душите. Тогава ти, тогава аз, в този ден, в тоя час, изпепеляваща прегръдка и огнена целувка на бойната ни страст. Изпепеляваща прегръдка и огнена целувка на бойната ни страст. Целуна в зори, тъй както слънцето цветята, в твоите утрини лъчи, със твоята слънчева позлата. Тогава ти, тогава аз, в този ден, в твоя час, изпепеляваща прегръдка,